Здравейте! Намираме се в село Извор, община Родопи и искам да ви покажа един прекрасен имот. Хайде с мен! Поземленият имот се намира в самото начало на село Извор и е с площ от 2094 квадратни метра. Разположен е между няколко хълма на две нива, с невероятна гледка към Родопите, изключително чист и свеж въздух. Този имот е идеален за построяване на вашия мечтан дом или вила, както и за разгръщане на бизнес проект, като могат да се построят няколко къщи за гости, малък семейен хотел или да се разположат модерни бунгала. Ток и вода има в непосредствена близост, а достъпът до имота е изцяло по асфалтов и павиран път.